Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И последно нещо преди да започнем, искам да ви благодаря адски много, че вече сме 8500 души. Следващи проект е 30. А вие може да очаквате втори епизод съвсем скоро, само остава още няколко неща да довършим и той ще бъде реализиран. А сега да започваме. Желая да бъда безработен, защото съм работил 7 години в Кремиковци, които са ми достатъчни. Желая да бъда безработен, идеално. Защото съм... Ами освен аз да се пенсионирам, вече съм направил 7 години и след даже колко време? Точно след 2 месеца и 3 дни правя 8 години в YouTube, така че освен да се пенсионирам, а? Добър ден, къде живеете? От Варна ли сте? Абе от Варна, ама живея тук по Бъра за Вилица, нагоре. А не ви ли пречи шума? Не. Не. Той човека газ дава. Иво, ах ти, Павлавнико, две пиленца ми казаха, че не си слушал много тази година. Затова ми дължиш едно возене в новата Хонда. Чух, че била много по-бърза от Пежото. Ще я пробваме. Честит рожден ден, бъди жив и здрав и по-полека с водката. Имаш специални поздрави от твоите приятели Стоян, Моника, мен, Вели. И от тези двете. А, как си знаех, че ще го каже? Някой от вас попадал ли е на по-кринч поздрави от тези? Защото аз не. И даже се радвам, че това не беше толкова кринч. Може да си първи на стофара, но си втори. А така! Защото вожът интроверт е пред теб. Това е много мразя. Да, не знам откъде се пуска то чалга. Ми има там едно лошче, натискаш го, светът ти на стлинки и си ти. Ето го. Много няма. Пак не пуска мигач. Па може лошчето му е щупено. Когато съм в лента само за тази посока, аз понякога не пускам. Ама това е така да се изциганиш и да минеш най-отпред на светофара е толкова тъпо, че няма на къде. А в София го правят всеки ден. Когато сторито ми се даде повече от 10 гирания. Тъй какво е? Джорджано. Фенове. Аха, фенове го гледат. Гледат на фенове пак. Погледна така и не мога. Между другото си пазя първите две снимки с фенове и ми беше супер неловко. Само стари богат, ще играем за 200 000 лева. Ето го и въпроса. Ай, ви вбега кръвното. Масло, мас, овце. Какво? Само стари богат. Как беше този отговор? За 200 000... Eminem. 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 На майка ми спагетите, спагетите на майка. То, защото на арабски звучи на обратно или там на какъвто език беше. Мамка, не знам, искам една жена да дойде. Да удари с тази лопата. Иска жена за да я удари с лопатата по главата. Е, ако иска само за това, малкото нужда ще си намери. Това емоция изразява съкръщението в чат жаргона. Това съм го гледал. Голяма изненада, бърз смях, силен гняв. В случая тук верният отговор смятам, че отговор е голяма изненада. Моля? Не знам, но защо смяташ така? Подсказка! Силен гняв, имам мотиконка червена, доста така колоритна. Бурен смях? Бурен смях. Изглежда ми, че би трябвало да има бурен смях с мотиконка. С какво? Не чух. Според мен верният отговор е бе. Голяма изненада. Това ли е твоето окончателно? You're a fucking idiot. Грешен отговор. Хората се разочароваха от този. Йо, искаш ли да си поиграем на кринца? Да, защо не? Добре, тогава ти сега ще се скриш, аз ще те се намеря някой по-хуба. Джо, искаш ли да си поиграем на кринца? Това е брутално. Чувате ли, момче? Да? Много те моля, свикнал съм, най-редовно ви гледам. Много сте ми симпатичен, но искам да си сам. Ясно! Само се миличко! Чувате ли ме, момче? Да. Но... Представям си колко е кринжено момчето в ефир.
Сега ще ви докажа, че Селена Гомес е изгубената дъщеря на госпожа Фазилет. Моля? Селена има 6 букви, Гомес има 5. Общо 11. О, не! Това е нещо като едно време, как беше с иллюминатите. Букви? Точно така, турски килим. А кой си тупа килима през прозореца? Точно така, Леля Шукрие. Добре. Леля Шукрие има точно 10 букви. Кое име има 10 букви? Точно така, Джеймс Бонд. Това пък какво общо има? Тук в Гюбекли Тепе Джеймс Бонд се срещал с госпожа Фазилет. Според легендите или по-скоро клюките и слуховете, тя забременяла именно ето тук на този централен камък. Добре. Думата камък има 5 букви. А я вижте Селена Гомес колко пръста има на ръката си. 5. Селена е дъщеря на госпожа Фазилет. Вау! Значи бащата на Селена Гомес е Джеймс Бонд, майка и някаква си Фазилет. Окей. Okay. Та разглежда порно списание. 6 годишния син пита, тате, поглежда. Гледам сине, гледам другите деца, какви майки имат. Прахосмучка ли? Телевизор има. Забравя го името. Забравя го името. Мачка ли? Прахосмачка, добре. Забравя го името. Приен, добър ден. А от Варна ли сте? Да. А къде живеете? На чоготеката. Чоката ли отпускате? А не ви ли пречи шума? Не. Не, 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 не. Ами сигурно е правила баница и е готвила на внуците си. Добър ден. Знаеш, защото спрях? Ми, защото нямаш какво правиш. Колко добър отговор. Знаеш, или искал да изкара някой лев полицая? Имам проблем с алкохола. Какъв ти е проблем? Ми не ми стига. No! Имам проблем с алкохол. Take life. Салам алейкум. Алейкум еше. Какво си изкарваха така камилите? Не мога да се сетя. Обаче това е супер гнусно. Ако се измиеш дедовия, няма смисъл да се къпеш. Какво каза ти, бе? Ако си измиеш дядовия, няма смисъл да се къпиш. Това е с образователна цел. Като каза дядовия, се едно, не, като не е дедовия, се едно е по-малко чинично. Нали? Ако си измиеш дедовия... Замина някой. Ще прави се, майко... Не, не, не. Айде! Добре съм, добре съм. Нищо му няма, бе, спокойно. Добре, добре. Ай, маляк ти, добре ли си? Виж кой ми направи колата. А. На това добре ли му викаш, бе? Дръскотинката на Опелчето. Той почти го уби, ама да го доубие. Добър ден, вие къде живеете? Пак ли това? Защо питате? Догарата? Догарата. Карта. А не ви ли пречи шума? А, не, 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 не. Не, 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 не. Не, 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 не. Влака. Ден, вие къде живеете? Изобщо не му пречи. Ти няма ли да бъркаш, бе? Виж, лопата ти дадаха. А? Лопатата няма ли да вземеш да бъркаш, бе? Ти не... Чакай, ме. Забравя. Вземи лопата, бе, ватко. Лопата да вземе. Къде отиваме сега? Лопата за кафе, добре. Няма ли добре да бъркаш? Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте.
Bye-bye.